правим Drupal сайт без програмиране. Тоест, правим само сайт билдинг. За света обаче искам да помислим първо на въпроса, защо без програмиране. Можете ли да ми дадете някакви идеи, защо е хубаво да правим някаква част или цели сайтове без програмиране? Що е хубаво? Да. Защото според мен да е вероятността да напишем нещо, което сигурност не е добре защитено, е минимално. Е изключено. Окей, гледна точка на сигурност. Други идеи? Защо може би е полезно да правим някаква част на тези сайтове, без да пишем код? Може би всички са програмисти. Окей, но може всички да са програмисти. Други идеи? Което потребителя може да извърши, било то да намери точно определен продукт или услуга на нашия
сайт или било да си калкулира за страховка или нещо друго да си пресметне. В повечето случаи има нещо специфично само за нашия сайт. Управление на потребителя, както го казах, администрация. Всеки сайт има нужда от някъде да го поддържа, да го администрира, да модерира съдържание от потребители. Така че това също нещо, което на практика се повтаря във всеки сайт. И не на последно място, ако искаме сайтовете ни да не се влачат в магарата, най-вероятно ги оптимизираме за работа по-бързо. И второто нещо е оптимизираме ги търсачки, така че търсачката ви генерират по-бързо. Общини, разбира се, това не са всички компоненти, но грубо казвам, поне от моя опит, това са основните неща, които се повтарят във всеки един моят проект. И от всички тези повтарящи се неща съм избрал 10 грубо казано неща, които можем да правим с друг обе за програмиране, да пескам това време и ресурси за да ги пренасочим на друго място. Първото нещо. Можем да създаваме веб страница без програмиране. Това е много далеч от това. Правим сметка, говорим за CMS. Това е основно, управляваме съдържанието. Хубаво. Какво ни е необходимо обаче за целта? Трябва ни само интернет връзка и браузър. Тук нататък можем да инсталираме Drupal в рамките на няколко минути и сме готови да публикуваме онлайн. Съответно, освен че може да публикуваме онлайн, може да публикуваме нещата не само текстови, ами да ги подреждаме малко по-нататък. Тоест имаме повече да изключи Git редактор, т.е. нещо подобно на Word, което ще казваме, окей, този скил и това искам да не заглавя, това искам да не е болното, това искам да е нещо друго, така че не сме ограничени само за това да публикуваме текст на тези страници. И разбира се, освен на това, че можем да създаваме лесно съдържание онлайн, ние може да разпределяме това съдържание, което ще го управляват. Съответно, в тази част ние сме модераторите на съдържанието. Ние публикуваме и проверяваме. Съответно, нашата работа е разделена от тази на администраторите, които са обикновено по-технически грамотни или по-опитни. Съответно, те се занимават с по-адванс част. Но първото основно нещо, което ни предоставя Drupal, окей, инсталираме Drupal и сме готови да публикуваме каквото и да било съдържание онлайн. Нататък, можем да създаваме собствени типове на съдържание. В Drupal имаме два базови типа, които е един обикновена страница, в която просто казва, окей, примерно в един вид сайт. Това е обикновена страницата за нас. Разбира се, когато става въпрос за някакви периодични публикации, дали наричаме блог, пост, новини или някакви сторита, нали това е другия тип съдържание, който с инсталацията на Drupal получаваме. Разбира се, не е нужно да се ограничаваме до тях, тъй като ние може да има електронно магазин. Искаме да създадем тип съдържание продукт. Ние можем да правим портфолио проект на някой, може ли да е ваш, съответно искате, може да създадете къстъм тип съдържание, което е портфолио. Може да създадете тип съдържание, което се нарича галерия, в него да качите снимките от конкретно събитие на някой фотограф. Съответно, създава си къстъм тип събитие, съдържание, което се нарича галерия. Разбира се, по никакъв начин не сте ограничени отново за това, какъв трябва да представлява този тип съдържание. Той се разширява и се скъсминизира, така че да работи по ваш курс с полета. Всъщност от вас колко са работили с Drupal, евентуално знаете какво са полета. Окей? Добре. Полетата са едни неща, които казваме, окей, за този тип съдържание. Дефолтните неща всъщност са в страницата, в обикновена страница, са заглавие и съдържание. Тоест имаме заглавие на страницата, която се казва примерно за нас, а в съдържанието обясняваме кои сме ние. Разбира се, в по-специфичните типове съдържание, ако хванем портфолио. Окей, примерно, добавяме портфолио проект в нашия уебсайт и съответно какви неща може да има. Освен проект, името на проекта, може да зададем евентуално името на клиента. Това има на клиент, може да го вързваме с нещо друго на сайт. Можем да добавим снимка за този проект. Разбира се, този проект може да е снимка, може и да е видео. Ако сте видеограф и снимате видео, може да добавите поле за видео. Така че когато създавате ново съдържание на сайта, да качите видеото или да въведете от YouTube директно по тази платформа. Това поле може да е дата, може да е имейл, може да е текст, може да е число. Разбира се, може да е десетично, може да е цяло число. Общо да е това зависи само и единствено от вашата нужда. Отново, както каза Иво, имаме едно лего, с което сглобяваме парчетата по начина, по който на нас не върши работа. И по същия начин типовете съдържания можем да ги направим абсолютно по наш курс. И това не изисква никакъв
начин, когато става въпрос за типове съдържание, по този начин управляваме и категоризацията в групата. Тоест, категоризацията в група се нарича таксономия. Това е инструментът, който използваме, за да подреждаме съдържание. Съответно, какво представлява таксономията? Тя може да е това, което познавате като таксономия, това са таговете в новинарските сайтове. Тоест, пишем една статия за някакво събитие и тагваме с конкретни ключови думи и съдържанието от нея. Разбира се, обаче тази категоризация може да не е плоска и всичко фиксира, всяка от тези ключови думи да е на едно ниво, тя може да е йерархична. Така както са продуктите в един електронен магазин. Примерно имаме категория електроника, в категория електроника имаме следните три подкатегории. Речена бяла техника, черна техника, техника за цвета. Електроника, примерно, да. Мобилни телефони, съответно тези неща могат да имат пък техника подкатегория. Но съответно тази категоризация отново ние си я създаваме абсолютно по наш вкус и по начин, по който на нас тя не би вършила работа. Тоест, инсталирайки Drupal, нямаме готова схема, в която да се включим, но сметка на това пък можем да направим точната категоризация, която предникаваме и върши работа точно за нас. И отново, тази класификация, освен че може да има някакво име, с което тагваме, тя може също да има полета. Тоест, представете си йерархична структура на държавите по света. Градовете. На първо ниво имаме континент, на второ ниво имаме държавите, на трето евентуално техните столици. И за всяко от тези столици ние можем да добавим поле, освен за името, окей, това е термин от нашата категория, който се казва София, тя се намира в категория на България, която пък се намира в категория Европа. За това поле можем да добавим поле снимка и да качим снимка от София. И по този начин, тагвайки някаква част от нашето съдържание, с ключовата дума София, ние някъде може да покажем тази снимка. Например, ако от вас някой отваря booking.com, това е начинът, по който съответно по аналогичен начин може да видите снимка на града, когато разглеждате хотели, евентуално в него. Нататък, какво можем да правим без код? Можем да избираме как да изглежда сайта. Разбира се, като дизайнер не би ви препоръчал да се впускате в кой знае колко смели постъпки, без да знаете какво правите. Но сметка на това пък, когато имате готов темплейт или готова тема, закупена от някого, вие имате пълната свобода пък да избирате къде да се визуализират нещата, как да изглежда менюто ви, как да е разположено, къде да има пълна йерархия, това меню и да се виждат само менюто в първото ниво на... Дали пък това менюто трябва да е падащо на ниво, което да вижда на някакви елементи, това нещо, което избирате. Отделно според това как е написана темата, вие можете да имате свободата да изберете, окей, този блок искам да изглежда средния стил, или не, не искам да изглежда с този стил, искам да изглежда с друг стил. И отново, това може да го правите без да пишете код, стига да някой да е написал вече темата, която инсталирате по следващ начин. Разбира се, като сайт вие да купите, може да поискате от вашия екип да прави три стила за блокове, които казват, окей, искам един с огледния ли, искам един на сив фон с голямо заглавие, искам трети или трета разновидност с зелен фон. Зелен фон го използвате за определени. Промоции на вашия сайт с субсидия за някакви системни съобщения или нещо, което е периодично и така нататък. Тоест, това нещо вие може да го избирате. Другото, което е, както казах, може да Drupal.org има 1200 теми, даже те се мисля, че повече безплатни. Качеството на повечето от тях не е нещо впечатляващо, но пък сметка на това не ви струват нищо. Така че може да експериментирате и да потърсите някоя напълно безплатна за вашия проект, която стартирате. И разбира се, да продължите да кастомизирате. Голяма част от темите имат поддръжка за Color модул, т.е. модул за цвят, в който имате няколко основни цвята, които може да промените. И съответно този модул да промени изображенията и CSS стиловете, така че да ги използвате. Какво можем още да правим? Може да управляваме потребители и достъпим до тях и техните профили. Съответно, още с инсталирането Drupal ни позволява да менажираме потребители. Съответно, те да се регистрират, някой да ги управлява. Да управлява, грубо казано, да ги блокира, ако правят нещо наредно на сайта или съответно, ако е някакъв по-затворен сайт, да потвърждава, че окей, те са част от тази мрежа и може и трябва да получат достъп до тази информация, когато става въпрос за по-затворена система. Потребителските профили отново могат да бъдат разширявани с полета.
същия начин, по който създаваме къстъм типове съдържание, по подобен начин може да направим и къстъм профили. Тоест, с директно да инсталирайки дропа, можем да съберем, да направим такъв, че искаме потребителски профил. Дали човек има снимка, дали има собствен уебсайт, евентуално биография или нещо друго, това абсолютно е в 100% ваш контрол. Вие може да добавите полета или ги подредите по начин, по който на вас да вършите работа. Тоест, инсталирайки Drupal, полетата, които са задължителни, са потребителско име и право. Всичко останало е опира до избора какво да искате да вземете като обратно на вашите потребители. Следващото важно нещо е потребителските роли. Какво са потребителските роли? Когато инсталирайки Drupal отново, директно ядрото, имаме три потребителски роли. Първата е анонимни потребители, т.е. тези, които не са регистрирани сайти, не знаем кои са, тях показваме едно съдържание. Следващата група, това са обаче регистрираните потребители. На тях можем да дадем малко по-голям достъп, тъй като вече знаем кои са те и евентуално можем да им предоставим да им показваме малко по-различно съдържание или по-богат достъп съдържание. Например, в един новинарски сайт някой може да иска да събира пари за това да показва пълното съдържание на статиите, а на нерегистрираните да показва само част от статиите. Третата група, която идва директно с инсталацията на Drupal, това е групата на администраторите. Т.е. това са хората, които могат да извършат определени административни задачи на нашия сайт. Какво обаче можем да правим освен тези групи? Можем да създаваме наши потребителски роли. Примерно, ние сме новинарски сайт. И имаме нужда от хора, които ще публикуват статии на нашия сайт, т.е. наши журналисти. Окей, правим си ролята, позволяваме на определена група хора, освен да може да чете всичко на нашия сайт, да може да публикува, да редактира, ако намери редакции, така че не се налага един журналист да се обажда. Извинете, тук технически отдел, ами да, техническия, тук на 8-ми ред на една запетая може ли да я оправите, тук като да избегнем този момент, така че журналистът директно да може да си редактира или направи някаква бърза корекция в реално време на материала. Обаче идва и друг вариант. На нашата медия имаме и фотографии. Тия фотографии е много повече, не си имат снимки, обаче те са измислени, не са обижени към фотография, ако има. Те са неграмотни и не искаме те да имат достъп до статиите, които пишат журналистите. И съответно искаме те да публикуват статии към снимки към публикуваните статии, но не искаме те да могат да редактират текстове. И съответно тях им даваме абсолютно фин контрол. Окей, тази група от хора може да редактира нашите материали, но не в секцията им да подменя или редактира новини, а само да кача снимки към тях. И обратно, като журналисти може да кажа друго. Те журналистите хубаво се знаят правото да пишат текст, обаче едва ли ще изберат правилната снимка от събитието, затова те пък нямат достъп до менажирането на снимките за тази статия. И това е много фин контрол, който можем да правим за Drupal. Общо взето, като обяснение на думи звучи доста по-лесно, иначе е свързано с доста кликане на един чекбокс и да кажем кой потребител какво може да прави на нашия сайт. Важното обаче в случая, че имаме пълния контрол, така че можем да дефинираме много специфично кой от нашите потребители и потребителски роли, до какъв достъп и какво може да прави на нашия сайт. Продължавам напред. Какво ще можем да правим? Ами, може да се добавим търсачка. Ясно, че нашата търсачка не е толкова умна и толкова добра и добра, за колкото Google, но сметка на това търсачката на Google ни отнема може би 14 години вече, 15 и струва някакви милиарди. Нашата търсачка ни отнема една минута инсталация, по-точно една минута за активиране и струва 0 лева. Съответно, с една минута по-късно може да има търсачка на нашия сайт. И нашите потребители, освен да търсят на сайта през навигационните менюта, как да стигнат до съдържание, което дори не знаете къде е класифицирано нашите термини от таксономията, може да го напишат като ключова дума и да го намерят. Всъщност това е основното предимство на всяка търсачка. Така че всеки от нас доста се разглежда с търсенето на Google, че вместо да влиза в един сайт и да минава категория, подкатегория, трета подкатегория, търси нещо и директно влиза там в сайта на точната страница. По същия начин, добавяйки се на наша търсачка на сайта, може много лесно да помогнем на потребителите бързо да стигнат до определено съдържание. И освен това, обаче, освен просто търсене с Drupal, без код можем да направим много сложно търсене, което е почти аналогично като функционалност на това на Google. За целта обаче има нужда от два допълнителни модула, един е Search API и Facet API. Общо взето с тях можем да интегрираме чужда услуга, която е subscription, т.е. не плащаме за тази услуга, за да извършим.
извършват индексирането на информацията за нашия сайт и да предоставят услуга за търсене много близка до това на Google. Тоест да ни помага, когато една дума не е правилно написана или нещо друго, нещо, което в друг пълно нямаме в нормалното Google търсене. Разбира се, не е задължително за адванс търсене да ползваме и друга търсачка. Тоест можем да направим малко по-адванс търсачка, благодарение Search API, Facet API, в нашия уебсайт. Като всъщност от вас разбираме какво е Facet или Facet Search. Окей. Добре, представете си пак отново един електронен магазин. И в категория електроника, отстрани в менюто стоят на първо ниво мобилни телефони, в скоби 40 броя. Бяла техника 200 броя. Черна техника 85 броя. Това нещо се нарича, тези линкове се наричат фасети, които те така иначе търсят, без ние да създаваме ключови, без да търсим нещо в търсача. Тоест ние можем да търсим по някакви термини ключови думи, без да ги набираме на ръка, както търсим в Google. Предварително задание. Точно така, да. Съответно това нещо можем да го правим с Drupal, инсталирайки тези модули. И разбира се, отново е безплатно, не изисква някакъв код, можем просто да го конфигурираме през интерфейс. Супер удобно е, така че е нещо, което препоръчвам всеки от вас в уебсайт си, ако стигне до там да интегрира. Какво можем да правим? Освен че друго ни позволява на нас да си направим сайт, с който можем да публикуваме, ние можем да позволим на други хора да публикуват на нашия сайт. Защо искаме други хора да публикуват на нашия сайт? Защото колкото повече съдържание, читаво съдържание, толкова по-добре за нашия уебсайт. Съответно, искаме да позволим на максимална аудитория хора да публикуват. Това е от една страна, ако сме някакъв корпоративен сайт, искаме да позволим на нашите клиенти да вършат някаква информация към нас или независимо дали това са коментари или да попълват някакви уеб формуляри, ние можем да им позволим да публикуват новини на нашия сайт. Тоест, ако пример, можем да ви позволим на Drupal BG да публикувате новина, която вие сте написали, защото примерно нещо ви е било интересно. Или съответно, защото не ви е било интересно. Друго нещо, което съответно може да направите, ако сте ученици, студенти или дори за организацията, в която работите, може да си направите един уебсайт, в който да позволите на вашите колеги да публикуват нещо на сайта. Тоест, не е необходимо това да го правите вие, може да направите уебсайт, на който позволите други потребители да се регистрират и да качват някакви неща. Съответно, отново, за това нещо не е необходимо някакво сложно кодиране, напротив, трябва и само планиране и конфигуриране през браузър. Можем още да добавим web формуляри. Съответно, това web формулярите са тези досадни неща, които едни хора искат от нас да им попълваме, да разберат нещо повече за нас. Разбира се, те ако не вършиха добра работа, никой нямаше ни кара да ги попълваме. Пък съответно, след като някой ги иска, най-вероятно от вас ще ги иска като сайт билдър или програмисти, да събираме такава информация от нашите клиенти. Съответно, отново с Drupal това нещо може да се случва доста безболезно, отново само с конфигурация. Тоест, можем да изберем какви полети искам да съберем. Окей, и искам да попълним анкета за текущо събитие. Тази анкета също можем да направим онлайн, съответно кажем, за тази сесия изберете от оценка от 1 до 5, каква е вашата оценка, изберете от 1 до 5. Съответно в коментари в свободен текст може да опишете евентуално какви са ви коментарите. Или обратно, ако искате да се разберете човек на каква възраст, може да му предоставите един drop down, съответно от диапазон от каква до каква възраст. Или може да е с радио бутон, т.е. този кръг, да кажете скъпи потребители, кажи на колко години си, от 15 до 18, от 19 до 25, от 26 нататък. Това е нещо, което може да правите буквално през интерфейс, с drag and drop да се преподрежда, така че да кажете, всъщност не е толкова добре да този въпрос, защото е по-логично да е до онзи и съответно си ги групирате в някаква друга структура и отново това е нещо, което се случва само през интерфейс. И освен това, че може да събираме информация, не може да валидираме събраната информация. Например, може да добавим поле за имейл и Drupal да се покажи за нас, ако човекът напише името си там, Drupal да ми издаде съобщение, окей, знам, че аз искам валиден имейл адрес, защото тук не виждам ед символ и виждам разширение на домейна, така че това не е валиден имейл. По същия начин може да
може би, когато става въпрос за възраст, окей, възраст, човек, който попълва този формуляр, най-вероятно не е по-чето годишна възраст, защото може би не знае как пише, така че нали, да ограничим диапазон на тази възраст. Или обратното, човек нали, не е на минус 18 години, така че когато въвежда нещо такова, което очевидно не може да съществува, трябва да се погрижи и да даде правилно съобщение на нашите потребители, че всъщност очакваме от него определено нещо, определено поле, което попълва да е в някакъв диапазон. Разбира се, тук има и доста по-сложни неща, като regular expressions, така че да проверяваме и какво човек да навежда. Например, може да искаме за имената да въведе две имена, в които дали да няма символи или нещо друго. Но това са доста по-сложни неща и преди, че сега въпрос за това какво може да правим преди интерфейс, повечето от вас най-вероятно не са много запознати с regular expressions, но да, можем да пишем regular expressions през интерфейса на друго. Какво ще можем да правим? Можем да оптимизираме сайта си. В повечето случаи оптимизацията е един много сложен процес, който е много технически грамотни хора трябва да знаят какво правят. Обаче един доста кадърни хора са се погрижили на нас да ни е лесно. И съответно как можем да се ускорим почти 5 пъти зареждането на веб страниците за нерегистрираните потребители. Тоест тези, за които съдържанието не се променя, тъй като не знам кои са. И съответно те нямат профил на сайта. Затова цялото съдържание за всички такива потребители е едно и също. И това съдържание може да бъде кеширано. Тоест, какво означава кеширано? Друга е система, която за да покаже една страница, има много заявки, базата данни, за да покаже полето, какво поле, статия. Съответно, това отнема някакви милисекунди. Но когато това го мултиплицираме по много такива неща на една страница, може да, тази страница може да отнеме няколко секунди да бъде отворена. Съответно, какво прави кеширането? Записва тази информация в някакъв кеш и когато потребител на нерегистриран потребител дойде на сайта, информацията не се изчита на много цялата база данни, а му се зарежда кешираната страница и това съответно не отнема примерно 3 секунди, отнема 0,3 секунди. Което разбира се, трупа как става, ами маркираме един чекбокс и казваме кешири страницата за нерегистриран потребител. Друго какво можем да правим, разбира се, с оптимизацията. Можем да инсталираме един допълнителен модул, който се казва Advanced Aggregation и с него да ускорим допълнително работа на нашия уебсайт. Едно от нещата, които прави той е, че събира многото различни CSS и JavaScript файлове в по един файл съответно. Значи нека си представим, че на нашия Drupal сайт имаме инсталирани 30 модула. От тях всеки добавя по един CSS и по един JavaScript файл. Това са 30 CSS и 30 JavaScript файла. Освен ядрото на Drupal, т.е. имам още 60 допълнителни заявки. Което разбира се е доста относително казано скъпо, защото за всеки един от нашите потребители, всяка страница, която зарежда, това са заявки по нашия сервер, това го товари. И как решаваме този проблем с Advanced Aggregation? Ами това, което прави, той събира 30-те CSS файла в много рядко е в един, обикновено са в рамките на 4, т.е. той ги агрегира в един файл и вместо 30 заявки имаме 1, 2, 3 или 4, което е чудесно, т.е. намаляваме по този начин 7,5 пъти, ако дори в най-лошия случай това са 4 файла, т.е. намаляваме си заявките 7 пъти. Супер! Също обаче, когато намалим 7 пъти за JavaScript файловете, още по-голосно. И освен това Advanced Aggregation ни позволява, освен че сме събрали тези файлове на едно място, имаме по-малко заявки. Който може да ги компресира и съответно преди това минифицира и след това агрегира. Минифицирането е процес, който излишните нови редове, спейсове се премахват, тъй като в повечето случаи са необходими на девелоперите, за да видят да четат по-прегледен код. Но за право бе, това не го интересува. Той ми се интересува дали нещата са идентирани с два интервала и изобщо няма нито един интервал. Затова за него това нещо излишно. Лайв версията на нашия сайт можем да минифицираме тези файлове и съответно да ги намалим почти между 40-50%, т.е. можем да намалим размери почти на 2. Освен това обаче този модул ни позволява Web Server да ги компресира с гънзип компресия, което допълнително намалява техния, знаете, когато архивирате някакви файлове, че техния обем намалява. Съответно обаче тук се дава въпрос за текстови файлове, които с компресия се намаляват и диапазон на път от не проценти и съответно отново с Drupal и един модул можем да ускорим работата на сайта ние наистина в много пъти. А съответно пък тази агрегация на съдържанието и
компресията, тя вече е в помощ и на регистрираните потребители, а не само на нерегистрираните. Следващото нещо, което също е по-скоро в контекста на оптимизацията, тъй като оптимизацията си търсачки, тя е тотално различно от естествено, тя отново е оптимизация. С друго можем да позволим на нашите потребители или ние самите да го правим, или нашите, да създадем потребителска роля на нашите SEO оптимизатори на сайта, да добавят необходимите ключови думи, метаданни за нашата веб страница. Тоест, с инсталирането на един модул, който се казва метадат, избираме кои ключови думи искаме да са възможни за попълване от администраторите, или от нас самите, или от който да било, който има достъп до това нещо. И съответно вече имаме възможност да въвеждаме нужната информация. Също можем да правим и с Facebook Open Graph Metatag. Тоест, ако не сте да познати, когато шерват една снимка в статия в Facebook, Facebook избира по негово си усмотрение някакви снимки. Тоест, ако искаме да изберем кои са тези снимки, може да зададем, окей, искам да покажеш тази снимка или да предоставиш избор от тези снимки, а не което Facebook сам си реши. И също важи за заглавията и описанието. Така че ние можем да имаме контрол върху тези неща. Отново става въпрос за метаданни на нашата страница, а ние можем да го правим през интерфейс, без да знаем изобщо по какъв начин функционира това нещо отзад, т.е. по какъв начин трябва да е структурирано като HTML. Това не е наша, не е ваша работа, вашата работа е да въведете точните данни, т.е. точните заглавия, ключови думи, описания или евентуално снимки. Следващото нещо, което можем да правим с Drupal. Можем да си създадем електронен магазин. За това ще говорим малко по-късно. Колегите, но накратко имаме дистрибуция, с която имаме готов депало, който можем да направим по наш курс, можем да му добавим продукти, можем да му добавим наличности, така че да дори Drupal да поддържа нашите складове наличност, т.е. определен продукт знаем, че имаме 20 бройки и когато 20 клиента закупи последната, този сайт се показва като изчерпан на сайта и изобщо не се показва, с цел на видим се наложи 21-я също да си го поръчи, но да се обадим телефон и кажем, извинете много, но всъщност нашия продукт е изчерпан, което е лошо за вас, за вашия бизнес има доста срамно за това, че нещо толкова елементарно в 21 век не може да следи към вашия бизнес. Случва се често, а това директно може да го правите с Drupal. Разбира се, според това каква е евентуално системата, ако вече има такава складова система, евентуално тя може да бъде интегрирана в Drupal, но това в повечето случаи не е нещо, което се случва с Pointing. Това нещо да ви трябва да трябва. Нещо, за което нали трябва да вярва отгоре, след като инсталирате Drupal Commerce, така се казва въпросната дистрибуция за електронни магазини, и евентуално имате регистрация в PayPal, инсталирайки Drupal Commerce в рамките на 5 минути вече може да приемате плащане. Защото това е много важно и полезно. Примерно, много често, когато се създават разни кампании за събиране на средства, те се случват, защото нещо неприятно се е случило. Независимо дали е бедствие или евентуално проблем с наша роднина, имаме нужда бързо да съберем някакви пари. Съответно, ако това нещо мине по нормалния ред, който е искам едни хора да ни направят един електронен магазин, който да събираме дарения и това нещо да се случи след 2 месеца, вече най-вероятно ще е прекалено късно за много неща. Съответно с Drupal Commerce можем да стартираме такава кампания много бързо. И имайки примерно отново регистрацията в PayPal, няма кой знае колко, но време да направим някакъв друг payment процес, който да интегрираме с Drupal само с API ключ, без да пишем ни един ред код, много бързо можем да приемем плащане, което можем да реагираме за някакви не особено приятни ситуации доста бързо, когато не се налага. И последното нещо, което мисля, че е важно, е, че можем да направим следващия Facebook. Разбира се, няма как да направим следващия Facebook, но не е необходимо, че той вече съществува. И сметка на това пък можем да си направим наша собствена социална мрежа. Тоест можем да позволим на едни потребители да взаимодействат вътре в нашата мрежа, независимо дали тази социална мрежа ще е за колегите ни от училище, за колегите ни от работа или нещо друго. Тоест, или съответно за нашите клиенти, които евентуално искаме те да интерактуват на нашия сайт, защото по една или друга причина това е информацията, която те биха споделили помежду си, не е информация, която те биха искали да споделят в Facebook. Но това не означава, че те не искат да евентуално не би им била полезна да я споделят на специализирано място, като нашия уебсайт, където за
наши клиенти, съответно се помагат един на друг. Така че да, затрупава се супер лесно с направим собствена социална мрежа. За това нещо отново на готова дистрибуция, инсталира се в рамките на минути, казва се Google Commerce. И общо взето позволява голяма част от това, което вече познават от Facebook, да го инсталирате и да бъде онлайн в рамките на минути. Следващото нещо обаче е като сайт билдери, как да започне. Ами, това е един много деликатен момент, тъй като предполагам, че не защото не сте хора, които нямате идеи и не знаете какво да правите, а точно защото имате идеи и искате да направите нещо. Тъй като съответно, когато имаш някаква идея, много и на мен ми се иска да се хвърля абсолютно директно. Това. Не да разсъждавате когато се хвърлите с главата напред, си казвате, да, това е супер готин. Ей, и тази функционалност е готина, искам и нея. Той е модул фичо да се прави, това ще го вкарам и нея. И в крайна сметка какво се получава? Една огромна свиня, която не върши работа на никого. Тоест, тя е бавна. Има 1000 функции, от които имаме 1000 потребители, на всички 1000 потребители тя решава по един проблем. Значи правим едно голямо нищо за никого конкретно. Съответно, а когато знаем какви са ни целите, знаем какво искаме да постигнем, е много по-лесно да изберем само инструментите, които ще ни помогнат за тези цели. Съответно, по-добре е да отделите едно време за планиране и така нататък да започнете с работа. А когато става въпрос за Drupal, едно нещо, което казвам от опит, е, че навиците за първия ви проект са много важни. Тъй като след първия ви проект оставят впечатление, че нещата се правят по този начин. И за сигурен, че този начин е правилния, отделете малко време в четене и проучване. Тоест, кои са най-добрите практики за едно нещо и какъв е начин да се случи. Особено в Open Source общността хората се споделят тези неща. Тоест, те не ги държат за себе си, тъй като това е някакво общо знание, което след помага на мен, може да помогне и на вас. И за това някой го споделя някъде. Тоест, дори много често това се случва и по обратния начин. Аз имам определен казус и искам да знам кой да покажа на кой е най-добрият начин. И в повечето случаи на тези въпроси вече някой е дал отговор някъде. Ако знаете английски, Drupal.org е една безкрайна, но голяма книга, която колкото време, повече време съществува, толкова повече се дава сметка, че не може да изчетете. Тъй като тя се развива от 10 000 души, които дали пишат във форум, дали контрибютват някакъв толковрат, му пишат теми или просто дават съвети за това как нещо може да се случи. А вие сте един човек, както и аз. Аз си давам все повече сметка, че това не е едно... няма как да обхвана всяка. Просто е безкрайен океан. Така че ако говорите английски, Drupal.org ще ви е един от най-полезните инструменти в работата. Следващото нещо, ако вече сте работили с друга система, било то WordPress, Joomla или няма значение каква, не смятайте, че начинът по който тези системи функционират, начинът по който се работи с тях, автоматично се пренася и в друго. Уви, всички са управление на системи за управление на съдържание, но те функционират по различен начин. Колкото и да има сходство в това, че те управляват потребители, структура, категоризации, визуална част, те работят и функционират в своето ядро по различен начин. И по тази причина по-добре да познавате инструментите си, за да може да ги използвате пълноценно. Аналогията е с един занятие. Ами, ако не знаете как да боравите с ръцете си, най-вероятно ще правите криво гърне. Та по същата причина и вие познавайте си инструментите, за да може да извлечете максимума от тях. Тоест, добрите практики търсете за конкретна система, а не генерално за целия CMS. И по същия начин, ако сте работили с един CMS, потърсете най-добрите практики за Drupal, след като ще се занимавате с него. Също важи в обратната страна. Ако сте се занимавали с Drupal, инсталирате го, някакви неща не ви кефат и след това ще мигрирате към друга система, не смятайте, че нещата, другите системи функционират по начин, по който Drupal функционира. Той е доста уникален в това отношение. Разбира се, WordPress и Joomla са тотално различни, те помежду си по начин, по който са различни системи. За първият проект това също от практика, бъдете готови да започвате няколко пъти от началото. Тъй като едно нещо, в повече случаи, което става въпрос за конфигуриране и онлайн, т.е. за сайт билдинг през браузъра, може да бъде направено по много начини. И съответно, вие ще експериментирате с тези начини. По един начин може да се създадете
Един пример за галерия. Искате, вашия клиент иска да добави галерия на сайта. Но тази галерия може да се движете поне по три начин. Т.е. може да се инсталирате някакъв модул за галерия. Това е един вариант. Може да не инсталирате модул за галерия, а да използвате Views за тази галерия. Или може да го направите с Content Type и филдове. Т.е. да позволите на тази галерия да има N на брой снимки в нея. Така че за едно решение могат да бъдат намерени, за един проблем могат да бъдат намерени много разрешения в Google. И по тази причина бъдете готови да почвате от начало, така че да експериментирате кое от евентуалните решения най-доброто за вас. И не само това, експериментирайте по този начин, понякога може да се чупите сайта, тъй като не сте наясно с абсолютно всички детайли, с които работите. Така че да, когато започнете да първи път, ако вече не сте се сблъсквали с Drupal, предвидете си това, че ще трябва да започвате от начало. Тоест не изхвърлите Drupal за това, че по една или друга причина не сте разправили начин, по който е функционира в един аспект. Казах вече, че в Drupal имаме много възможни решения, в които едно нещо може да се случи. Всъщност, ако мога да генерализирам нещо добра в практика в Drupal, не търсете модул за конкретно решение, а търсете решение, което може да бъде реализирано с модули. Отново нали се връщам на Legoто, Drupal е едно парче Lego. Модулите са едно огромно Lego, от които добяваме функционалност. Тоест, ако правим галерия, аз лично не бих използвал готовия модул за галерия, а бих търсил начин да си направя точно модул галерия, която на мен ми трябва. И в този ред на мисли, какво са модулите и какво са плъгините? Ами модулите са като парчета Lego, съдържанието за една манджа, която искаме да сготвим по нашия път, защото обичаме по-словено или не обичаме по-словено, по същия начин може да си направим нашия сайт точно по нашия вкус, говоря за функционалност, че дори външен вид. Докато плъгините дават в повече случаи някаква готова функционалност, т.е. дават готово решение, което, разбира се, ако е точно по вашия вкус, давам. В противен случай, ако като манджа, която не я харесвате, винаги остава някакъв малко неприятен вкус. Някакви въпроси? Добре, ако нямате въпроси, така един, че тук сме до 18.30, днес в почивките напред-назад може да не търсите. Също така, мен и останалите колеги може да ме потърсите онлайн, контактите ми така или че на всеки се набира доста лесно или във Facebook, така че ако